Уважаеми зрители, изключително ми е приятно да посрещна моя първи гост в студиото на След закуска, Николай Викторов, председател и треньор на спортен клуб Петър Виктори 2011 в Велико Търново. Добро утро и добре дошли. Радвам се, че приехте поканата ми, въпреки натовареното ежедневие и така работата в залата и с децата. А поводът е участието ви в световното състезание, световното първенство по борба за ветерани 2017 година, което се проведе в Пловдив. Как премина то и какво е за вас това състезание? Заповядайте. Добро утро. Състезанието се проведе в град Пловдив. Ние сме страна домакин. Много е важно това уточнение. Ще ви кажа защо. Страхотно изживяване. Няма такова преживяване. Просто нещо съвсем от друго измерение. Това е форум, който присъстваха 50 държави от цял свят. Над 700 състезатели. Просто страхотно. Усещането беше, как да ви кажа, духът на борбата е жив. Жив е и както искаха преди няколко години да затрият борбата, няма да се получи. Няма да се получи. Просто видях в погледа на тези възрастни момчета, така ще се изразя, нали, един блясък, един огън в техните очи, просто нещо страшно. След като загуби примерно дадена среща, аз видях 55 годишен мъж как плаче. Да. Също видях и 50 годишни хора, нали, пак да плачат, но от радост. Нещо както може уникално. Както можем да първите стъпки. Точно бълбата, така, така и сега се го страхотно преживяване. Няма такова усещане. Аз искам да пуснем така репортаж, който и аз подготвих от мястото на събитието. Колеги, моля ви се, все пак да видят и нашите зрители. Над 700 борци от 50 държави мериха сили в световното първенство по борба за ветерани в Пловдив. Сред тях се бориха олимпийски, световни и европейски шампиони по борба от САЩ, Русия, Иран, Турция, Казахстан, Молдова и други. Сред българските участници бе и великотърновският треньор по борба и председател на спортен клуб Етър Виктори 2011 Николай Викторов, който се бори срещу Мухамад Реза Джафарло от Иран. Министърът на младежта и спорта Красен Кралев посети световното състезание. Той наблюдава срещата, в която участва помощник треньора на националния отбор по свободна борба, олимпийски вице-шампион на България Иван Цонов в категория 62 кг. Първенството се проведе в зала Колодрум в Пловдив на 14 и 15 октомври. Ето видяхме кадри от събитието, а там всъщност на него са били едни от най-големите шампиони от световната така спортна сцена, ако така мога да се изразя, олимпийски, да, европейски. Верно. Ами, вижте, има световни шампиони, имаше олимпийски шампиони, европейски, хора, които са свързани с спорта, имаше и такива, които не са свързани с спорта, но се поддържат и имат желание да се изявят на световният епих и няма никакъв проблем за това. Вие следите ли в коя така държава се представя с най-силна школа в борбата? Класически свободен стил. Ами няколко са държавите, които са водещи в света. Значи това са Русия, Америка, Иран и точно тези държави, примерно американците, дойдоха с 70 човека. Иранците дойдоха с и Русия дойдоха с около 40. Значи искам нещо да обясня. Тези хора в Иран, примерно, и в Русия, мисля, че имат държавно първенство за ветерани. Това какво значи? Както има държавно първенство за мъже и жени, нали, и за деца в по-малката възраст, така да се каже, да, до 30 години, така има и същото първенство, но за ветерани. В България такова нещо няма, което е за жалост, нали? Да, минус. Ами да, но всичкото е свързано с много средства. И
Хората ходят на подготовка сериозна, на лагери и съответно като отидат на такъв голям форум, имат и добри класирания. Защото подготовката. Ма разбира се, така е, така е, защото не може с три тренировки да отидеш и да се представиш добре. Значи искам нещо друго да кажа. Ако погледнеш даден състезател на това световно първенство, нали, без да поглежда ти в лицето, от главата надолу, няма как да разберете, да, няма как да разберете на колко години. Значи тези младежи, които са на 18-20 години, могат само да завиждат. Значи не можеш да познаеш, че този човек е на 50 или на 55 години, ако не му видиш белите коси. Тоест, поддържани, тренирани, да, разбира се, страхотни. По нищо не отстъпват. Но... Така имаш и двама италианци с такава физика, просто като културисти са. И са на 54-5 години. Еми ето какво дава борбата. Затова не е хубаво малки още деца да се привличат и така да се тренират. Тъй така като това и за да физика. Е, нали, в началото на разговора ви казах за това, че ще обърна внимание, дето ви казах, че ние сме страна домакин. Ние само сме страна домакин. Самото състезание го организира Международната федерация по борба. И за да участва даден участник, даден състезател... Е с подкрепа на Българската федерация по борба, или? Да, но той си заплаща всичко. Разбирате ли? Значи сега трябва да си плати лиценз, трябва да си плати 4 дена хотел, храна и всички там неща, които... Консумативи необходими, да. Екипировка. Всичко. Екипировката е осигуриха Българската федерация по борба, но само това. Но искам и нещо друго да кажа. Ако, примерно, следващото състезание, както се чува, че ще бъде в... Но може би го ще го откажат в Лас-Вегас, в Штатите. Много пари трябва да отидат... Да, то е свързано с огромни разходи. Това са полети, хотели... Значи, вижте пътуване. Сега, трябва да... Нашия лиценз, в случая в моя лице, лиценза ми струва 100 швейцарски франка. Трябва да си платя 4 нощувки, които са по 100 швейцарски франка. По 160 швейцар. Значи, това аз не мога да платя една, трябва да платя 4. Такива са правилата. И като ги сметнем, значи... Те 200 лева, случи повече. 300. Сумичката става сериозна. И ако първенството е някъде извън Европа, почти невъзможно е да отиде даден състезател, ако няма спонсори. Тук е мястото да благодаря на хората, които помогнаха. Да, кой така ви помогна? Ами, ако не искам може да не споменавам имена, защото да ако случайно пропусна някой да не се обиди, да се разсърди. Но има добри хора. Има наистина добри хора. Сега във връзка с моето участие исках само да кажа, махнаха моята категория и още една. И ги обединиха в категория 62 кг, което до някъде не е добре. Ще ви кажа защо. Ами моята категория по-рано беше 58 кг. Аз в момента на самото състезание бях 57. А трябваше да се боря на 62. Следващата категория след 62 кг е 70. Много лошо, защото тези, които са 66 кг, не могат да отидат на 70, защото са много леки и свалят за 62. Което значи, че след кантара стават 65-6 кг, но пък са много тежки пък за долната категория. Да. Значи в моя опонент, с когото се падна, защото той има жреби, беше от Иран. Да, иранеца, ние видяхме. Той стана трети, загуби от молдовеца, който стана първи. И те бяха в моя поток. Тези хора, които са спортни натури, които са запознати до някъде с спорта, може би ще разберат какво им говоря. Да. Той за това има и категории. Разбирате ли, за това има и категории. Няма как, примерно, човек, който е примерно 60 кг, да играе на 65. Да. Значи, то си има примерно така категория 60 кг. Примерно. Да, тя си е. В моя случай, значи, аз се борих на 62 кг. А категория пък аз бях 57. Значи, така, същата работа е тези момчета, които са примерно 66-67 кг, са бориха на 70.
Ми просто нямат шанс. Не знам защо го направиха, защо ги обединиха тези три категории в една. И по този начин, нали, но изживяването беше страхотно. Гарно, бях много полегнал. Загубих срещата с 3-0. Нали, но човека, който ме победи, той не можа да ми направи, така да се каже, техническо действие. Да. Просто с маса избутаме. Правилника е такъв, като стъпиш отвънка на типиха и дава точка на против. Да, да. Три пъти човека ме избута и взима 3 точки. А иначе, той на следващата среща на 2 руснака с 7-0. И вече не съм уследил срещите, но накрая си взима 3-то място. После казахте ли си нещо с него? Останахме приятели. Снимахме се с него. Просто много лъчезарни хора са иранците. Другите лъчезарни хора бяха индийците. И те бяха с... Чак от Индия. А, от Индия, да. Имаше, може би, 40... Около 40 човека бяха индийците също. Имаше един представител от Пуерто Рико. И те дойдоха с един човек. Дойдоха с един представител и той стана шампион. Така, друго, което ми направи впечатление, на 100 кг руснак. Мисля, че грузинец или руснак. Той е световен. Сега стана световен, олимпийски и европейски шампион. Направи задно салто 100 кг човек на 50 години. Задно салто 2 пъти го направи на типиха. Перфектно. Браво. Значи децата не могат да го направят. Да. А той 50 годишен човек. Просто... Това си голяма емоция, да. Страхотно изживяване. Просто, нали, ако има как, съм жив и здрав, до година може да направя. Пак ще участвате. Ако е по-наблизо, защото, нали, стана някакъв атентат в Лас-Вегас и може би ще откажат първенството. Другата държава, която се спряга, може би Македония. Ако е Македония по-близо, ще видим как ще се получат нещата. Живот и здраве, аз здрави, това е. Пожелавам така. Обръщам погледи тук към Велико Търново. Какви са основните или най-добрите постижения през тази година? Остават, както се казва, 2 месеца до края. На кои състезания се представи спортен клуб Петър Викторин 2011 най-добре? И така, в какви състезания се включихте от спортния календар на федерацията или пък не? Първо искам да кажа, че това тази година е може би най-успешната за клуба. Направихме си първия републикански шампион, направихме си, така да се каже, първия национален състезател. Въпреки фалстартът, айде така ще се изразя, започнахме годината с фалстарт. И то защо? Поради технически причини. Технически, да. Значи развали се отоплението в залата. Бяхме тръгнали много добре. Ходихме на едно състезание в Бургас, международен турнир. Там отидохме с 5 състезатели. Взимахме 3 медала. И всичките ми отиде. Да. Трето място. Да. Им се спомням. Да. Точно така. Самото състезание е международен турнир, много силен, но като казах за това, че тръгнахме с фалстарт, счупи се отоплението на залата. Улучихме и, така да се каже, голяма така зима беше. Така беше, голяма зима. Да, и нямаше как да се водят нормален тренировачен процес. Къде подготвяхте децата? Така, да. Само секунда, ще обясня и за това. Повреда също имаше и в спортната гимнастика, да. Но тяхната повреда я отстраниха бързо. При нас се получи така, че трябваше да дойде 1 час за самото съоръжение, за самия уред от Швейцария. Той позабавиха са малко нещата и дойдоха чак, ремонта се отстрани чак на 20 януари. Това значи, че ние пуснахме и децата дървена ваканция, както се изразяват самите ученици, и просто върнахме една крачка назад. Повече от месец и нещо сте тренирали. Да, помолих колегата, нали, от Горна Оряховица, и ходихме да тренираме при тях на топло.
и малко от малко спасихме, така да се каже, началната подготовка, която е много важна, в момента също тече такава. И след това вече оказа си влияние това, нали, на първите състезания. Не беше това, което трябваше да... Нали, постиженията не бяха такива, каквито ми се искаха, но след това набрахме скорост и много добре се получи. Аз съм доволен от моите състезатели. Искам да уточня, че то може би във всеки спорт е различно, но при нашия спорт успехите по-сериозните идват след третата, четвъртата година. И това, че примерно детето още първата година в четвърти или в пети клас е отшло на състезание и е взимало някакъв медал, това е, пак си е постижение. По-скоро стимул. Да, то е стимул за самите деца, но по-важните са, колкото по-нагоре отива децата, нали? И са мое производство, така да се каже. Нямам такива деца, които съм ги взимал готови, направени. Състезателите проходиха при мен, така да се каже, в този спорт. Научил съм ги на АБ на спорта. И оттам нататък има развитие. И както казах преди малко, Марин Маринов стана шампион на България. Първия за клуба, с което много се гордее. След това пък имаше възраст кадети. Другия Марин, той също се казва Марин Петков, стана трети. Никола Викторов стана втори. Взимаха го в националния отбор. Значи имахме оговорката, нали, понеже неговите, този, който стана шампион, е с една година по-голям. Да. И отива вече в друга възрастова група. Имаше световно и европейско първенство. Имаше голяма вероятност да го пуснат, той да участва на световното. Но стана така, че федерацията решиха категория 42 и 46 кг няма да ходят на световното първенство. Не, поради това и той, макар че се готви, ходи на два лагера с националния отбор, цяло лято не е спирал да тренира, пази си килограмите, всичко, и накрая му казаха, няма да ходиш. Беше много жалко, защото... Нищото очакване и се вложил толкова труд. Ами той каза, аз за какво тренирах, за какво ти ли ми труда на вятър. Я викам, не е точно така, защото ти първа започваш. Значи, тук малко се загуби мотивацията от самото дете, но тук вече влиза моята роля. Точно така. Направихме всичко възможно, мотивирахме го и човека не се отказа. И ще продължи да тренира, но по принцип искам да кажа, че жалко за тези деца, защото две категории от свободния, две от класическия и четири на момичетата не отидоха. Даже и един треньор. Общо 9 човека не можаха да отидат на световното първенство. Да, в Атина. Да, това са подготвени хора. Това е жалкото. Лагери. Всичкото пак е свързано с много пари. Някой ще каже и къде е Атина, но не е точно толкова просто, защото там, пак казвам, има си някои неща, които трябва да се спазват, правила има, лицензи да се варят. Не може и който има пари, дай сега, но си ще участва. Да. Или моя състезател. Няма как да стане, защото, пак казвам, ако всеки реши да извади или да намери спонсор, примерно ще намери и в дадена категория ще има 100 човека, което... Да. От една страна не е лошо, ама не е правилно. Нали. Качество, нали. Другото, което е при условие, че той се е класирал на 7-8 място, дори да извадиш пари, не си заслужава. Не си заслужава, да. Да. Поне това е, може би, мнението на федерацията. Само тези, които са влезли в тройката, те трябва да ходят на такива първенства. И е правилно. И е правилно. Да. Добре, други състезания, които така, през годината? През годината, пак казвам, доволен съм. Ами, кое да си избира? Ами, Тодор Димов стана трети на мъже. Защо казвам Тодор Димов? Да. Защото възрастта мъже е най-важната. Да. И той стана трети. Да. Той стана трети в България. Това е много добро постижение. Изключително за нашия спорт и за самия човек.
защото той има данни, има качества. От него зависи от тук нататък дали ще продължи напред и нагоре. Да, аз познавам момчето. Да, значи, много добра талантливо е. Талантливо е детето. Да, нали, за мен е дете, защото все пак е на 19-20 години. И за мен. Да, да, разбира се. По-малки са. Да. През уикенда, това е последното състезание, където ходихме, имаше международен турнир, 100 войводи в Сливен. От взимахме два медала, пак Никола Викторов и Владислав Димитров, и двамата станаха трети. Можеше, и двамата играеха финал. Просто, Владо... Какво не им достигна? Ами първо състезание, така да се каже, след ваканцията. Ага, ясно. Първо състезание, ние повече отидохме на, така да се каже, на разузнаване. Да видим, защото излязоха нови категории, да видим какво ще кажат от федерацията, да видим нашите противници, колко са пораснали през лятото, на кои категории ще отидат, да горе, надолу, нали, дали са пораснали, да си свирим часовника. Никола избърза. Води 4-2, искаше бързо да приключи срещата и така се получи, че грешно движение. Мъничко не има. Малко не му достигна, нали? Можеше, но пак казвам, ние сме, сега е подготвителен период. Момента, той е много важен. Ако успеем да се подготвим, състезанията започват след нова година. Чакаме да излезе държавния спортен календар, който е свързан с международния. И оттам се забавят нещата. Като е готов международния, става и нашия държавния календар и вече решаваме, нали, на кои възрасти, нали, по принцип имам всички възрасти в клуба и имам и амбицията да участвам и колкото се може в повече състезания, защото колкото повече участваш, толкова по-добре за самия състезател. Той се мотивира, придобива опит, придобива рутина. Да, точно така. Добре. Това е за се. И успехи на тези състезания, аз съм сигурен, че и бъдещите ще показват и ще бъдете в топ 3, най-малкото. Реализирахте успешно тази година за втори път проект на Министерството на спорта по повод така заетостта на децата в свободното време, спортуване в свободното време. Какви дейности реализирахте? Колко деца се включиха този път? Колко дойдоха в залата. Ами, да припомним на зрителите. Така, аз съм правил репортаж. За втори път, нали, спечелваме този проект, който беше на стойност 5200 лева. Да. В залата, по принцип, трябваше двама треньори да работят с по две групи с по 10 деца. Значи, да, общо около 40. Да. Но имаше моменти, аз даже единия път децата ги проброих, бяха 84 деца. От е двойно, тройно повече. Да, няма ограничения, ако искат и 100 човека да влязат, добре са дошли. Нищо, че по проект трябва да бъдат, нали, 40. Никакъв проблем няма. Значи интересът да, има, има интерес. Това е радостното. Идват сега, така да се каже, поколенията, дето наборите с където има много деца. Да. Това е хубаво, защото когато имам повече деца, има по-голям подбор. Може да си избереш повече. Да. А не, примерно, от три деца да избереш едното. Те и трите, примерно, нямат качество, ама ти нямаш друг избор. Да, трябва да избереш едно. А сега е хубаво от 30 деца, може да си избереш 5-6, примерно. 30 са в клуба. Не, в клуба са над 40. Над 40. Значи над 40 са, какво искам да кажа, аз в спортното училище в момента имам 11 деца. 11. Така, това ми е основната група, която е... Просто тя се занимава единствено и само с борба. Да, ядрото както. Така, ядрото, да, точно така. И около нея имам още около 30, които се занимават и с борба. Има и такива, които идват само за общо физическа подготовка. Да. Значи, какво искам да кажа? Аз, може би, в други предавания съм показвал. Нали, идват родители
Значи понапълнили малко децата, да. Помогнете да... Ами да, да се поуправят ами... и тялото, и по-здравословен начин на живота. Точно да така. Спорта си точно така. И здраве. А сред тях дали има пък деца, които биха могли с, в борбата да, да влязат, да се занимават? Да... Палят. Палят ли се? Палят са децата, е... като дойдат от начало, като видят, или че... Или да усещате в някои, да, че има. Има, има, да, такива деца, радвам се за което. Значи то детето идва с цел да общо физическа подготовка. Защо казвам общо физическа подготовка? Защото не им достигат часовете по физическо в училище. Значи, колко са, аз не знам, ви като педагог. Ами не са много, 1, 2, колкото и да, да направя, пак няма да са достатъчни. И аз съм го кръстил извън училищна форма на физическо възпитание. Какво имам предвид? Както има частни уроци по английски, да, направила съм, колкото и смешно да звучи, частни уроци по физическо. Физическо, да. Така, ама с насмешка, да, как с насмешка. Малко някой ще каже, то спа какво приказва. Е, не насмешка, нали? Защо? Но правя го така, защото децата имат нужда от повече движение. Имат нужда от повече занимания. Значи, учайки тези неща, които по принцип трябва да ги учат в училище, има някои учители, дето си вършат работата както трябва, да, но има и такива, които... Ема се пак и да, вие сте, нали, преподавател, така, така че малкото... Да, от... може някои колеги да ми се разсърдят, но това е действителността. Идват децата при мене и не могат едно кълбо напред да направят. Ужас. Пък значи, 8 клас. 4, 5, не, 8 клас кълбо напред не може да направи. Тези неща се учат в детската градина. Не са виновни нито децата, нито хората, защото за да се направи едно кълбо, трябва да има постелка. Като няма постелка, как да се направи? Е, не, да, става на паркета. Да. Разбирате ли? И от, от това е. Значи, когато няма и материална база, как да го направи преподавателя, как да научи децата. И съответно идват при мен. Ние си имаме такава база. Нали, благодарение на спортни имоти, пък и аз съм закупил някои уреди и пособия и съответно почваме от АБ. Учим децата. Абсолютно. Разбира се. Вече по... И няма как. Трябва, трябва да се... И като види самото дете, че му се получават нещата, почва вече да иска нещо по-сложно. Мотивира се. И накрая питам, може ли да тренирам борба? Ами как да не може? Нали, да, затова си в залата. Затова е залата. Ами така се получава и почват и аз вече от тези деца си избирам някои, които виждам, че има потенциал. А родители, и... срещате ли подкрепа от родителите? Аз някога съм виждал и в залата, като сме идвали, че те ако ги чакат, им, да, напътстват дори... Ами вижте сега, да, миналата седмица дойде един родител и... Стоя, казвам един, да, то не е един, те са, да, много. Сигурно десетки, нали, родители. Просто този човек ми направи впечатление. Значи стоя, мълча, нищо не казва. Да. И аз пощах даже по едно време леко да се притеснявам. А той е баща на едно момиченце. А, момиченце. Да, има и момиченце. Има, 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 момиченце има. Нали? И понеже, както знаете, много клубове се издържат от, така да се каже, такси. Да. При мен аз не се различавам от другите курси, клубове. Така, и накрая, като се замина човека, нали, на другия ден попитах, татко, ти каза ли нещо? И той, цитирам, не са, както каза той точно, тези пари не са похарчени на празно. На празно, да. За което доволен е, доволен е човека, каза, че тези пари не са хвърлени на вятъра. И за мен това е комплимент. Да, то това е признание за вашата работа. Така, идват много родители, има, стоят и гледат тренировката от начало до край. Въпросът е просто... дали те подкрепят и напътстват децата си наистина да водят здравословен начин на живот, да ги... и те мотивират да им говорят вкъщи заедно с вас... да формират характера на детето. Точно спорта, така. Начина. Получава се на всичкото, да, отгоре. Аз стоя, понеже отстрани малко така обичам и да наблюдавам. Да. Виждам как самите родители искат да влязат и те да влязат. Това е, което също ме... Самите родители се палят. Ама нямате ограничение, нали? За възраст може и те да се пробват. Не, като искат да заповядат. Ние сме отворени.
Имате си и помощници, вашата съпруга много така. Имам си даже и помощник треньор. И по-млади. По-млади, че, който, когато, примерно, аз съм с едната група, помощник треньора е с другата, моята съпруга, тя е с другата група, третата групичка, така да се каже. Разделили сме си отговорностите и групите. И така. Получават се нещата. Който му се работи, е добре дошъл, както се казва. Няма искам да кажа за нея от гледна точка на треньорите. Треньорската състав. Да. Който му се работи, ще се получат нещата. Ако те мързи и нямаш амбиции, няма да се получи. Ще седиш там, колкото да мина времето. Да се уплътнява. Да, да. Има ли такива родители, които пък да оставят само за да... Има и такива родители, които какво практикуват. Значи водят го примерно на английски, на танци, на плуване и накрая при мен е на борба, примерно. С цел уплътняват времето до първата до последната минута на детето, с цел като се прибере в къщи, къпи се, яде и ляга да спи. Иначе... Няма ли да понижи качеството на една тренировка? На толкова много неща разпиляно. Вижте, понеже родителите са много заети. Да. Много са заети и нямат време да обръщат на децата си, нали, да се занимават с тях. И те по този начин искат, нали, за което си плащат, било то в художествената гимнастика, било то в баскетбол. Ходят, плащат си, нали, само и само да има кой да им бави детето 2 часа. Разбирате ли? Но това е действителността. Значи, вие сте свидетел, нали, като дойдете на стадиона, няма как да паркирате. Няма. Аз също тренирам, за никого не е тайна, че общо физическа подготовка и пистата ползвам и при вас. Това са родители. Няма къде да спрете. Говорили сме с управителя на спортни имоти, обеща, че ще се направи някакъв регламент или пък някакви мерки да се вземат, защото наистина е невъзможно пред южните зали да човек понякога 20 минути чака за място. Да, така е. И понеже тези родители водят си децата на стадиона, чакат ги, нали, или примерно отива да си свършат някаква друга работа, точно заради това, нали, обяснявах преди малко, че те ги водят на няколко занимания. Съответно, след като примерно детето... Допълнят на времето на детето. Точно така, нали? Да. Защото то, ако не ходи на стадиона, те с модерните технологии почват, телефони, таблети, което е никак не е добре. Никак не е добре за самите деца. Имате ли много дечица, които забелязвате, че които с наднормено тегло, което точно от заседнал начин, от липса на физическа активност И са много. Много. Много са. Значи, когато аз бях ученик, в цялото училище, ако и 5-6 деца с наднормено. В цялото училище, което е 800 човека. А сега е в двете крайности. Или са много слабички, ама страшно слабички, с гръбначни изкривявания вече, заради буйния растеж, който има. Нали? Или са с наднормено тегло. Но пак казвам, децата, нали, до някъде не са виновни. Нито децата, нито родителите. Тя храната преди 2 години имаше статистика, че 60% е некачествена. И храната, обездвижване и в колата, там много, няма движение. Както аз като бях дете, пеш до училище, пеш до стадиона, пеш до киното, навсякъде пък сега с колите и това е. Няма детство, самите деца нямат детство. Това детство, което сме имали, на тях не им е интересно първото, което. И то предпочита да се сиди пред компютъра или на таблета, отколкото да излезе да рита топка, примерно, отвънка или да играе на жоменка. Може би за добро, че нямахме ние телефони и така. Времената са били такива. Бяхме навън, на поляната, пред блока, в парка. Това беше детството. Така е. Сега не знам как е. Добре, какво предстои за клуба или какви са амбициите за следващата спортна година? В момента сме в подготвителен период, много важен.
Нали, от тук зависи, от този период зависи, нали, как ще тръгнем след... Постижението. След нова година влизаме вече в състезателния период. Всичко зависи. Трябва да имаме... Ние ще се подготвим. Ще направим това, което трябва. Но понякога трябва да има и малко късмет. И малко късмет. Да. Значи, какво искам да кажа? Ето, примерно, пак да се върна на световното първенство. Ами, изтеглих такъв номер. В моята група бяха 8 човека. В другата група бяха 4. Да. И ми и ся, ако бях аз в другата група, можеше да се получи пак нещо по-добро. А, т.е. то са повече и повече срещи. Ама, разбира се. Ами, да, общо цялата категория бяха 12 човека. 12. В единия поток бяха 4, в другия... Ами то се намалява, както се казва, шанса, те да кажа на прост език. Да, може и така да се казва. Просто късмет, нали, понякога се получава. И затова казвам се, дай Боже тази година да няма проблеми с отоплението, да няма децата да са здрави, да няма контузии, да слушат. Ще се направи хубава подготовка и... И новата година с... Разбира се, ходихме сега, пак казвам, нали, в Сливен, видях, другите деца не са нещо по-различни от нас. И те имат същите проблеми. В една държава живеем. Каквото е за тях, такова е за нас. Пак повтарям, на когото му се работи, който работи, ще има постижение. Като не му се работи, пак казвам, като му го мързи, като... Какво казвате на деца, които пък виждате, че ги малко помързява или по-изморени, как ги мотивирате? Какъв е вашия... Тук с мотивацията е много трудно. Сигурно е трудно, нали, да накараш... Значи, какво искам да кажа? Примерно, детето има данни, има качества, талант. Обаче няма мотивация. И като каже тренера, ама за какво да го правя? Ми викам, как, за какво да го... За себе си го направи. Докажи се, че можеш. Докажи от какво си направен. Дали си лъв или си заек. Аз съм чувал, няма, не мога. Няма, не може. То не, тази думичка съм е забранил в клуба. Думата не мога, не. Това е мотивацията. Значи, ако искаш да се откориш от силото на... общество, така да се каже. Масата. От масата да се едно стъпало на другия. Спорта е един от вариантите. Да, след като пораснем вече, като станем, завършим евентуално университет, всички почваме да работим, всеки се ориентира към дадена професия, там вече всеки ще се докаже кой какъв е. При нас със спорта това нещо трябва да стане малко по-рано, защото се изостава. Да, пък и, нали, за годините е важно. Още точно така. Казах, значи, че, примерно, до 28 годишна възраст не направиш ли нещо в спорта, оттам нататък вече не свършваш живота, но можеш да се ориентираш към друга посока. Било то да станеш преподавател, треньор или да се занимаваш с някаква друга професия. Нали? Докато при нормалните хора с професиите, той още в университета влиза, ще става лекар. Да, и никакъв. Започва. Той си учи за лекар, завършва и си взема вече хляба в ръцете. С тази цел е влязъл в университет. Докато при нас, при спортистите, четвърти за пети клас, примерно, влиза в спортното, кара си до като завърши, влиза в университета, занимава се с само и единствено с спорт, спорт, деца, да, казва. И ако става успее, добре. И професия, да, става професия, както в случая е с мене. Сте вие, да, точно така. Аз съм бил състезател повече от 30 години, след това завърших университета и сега в момента работя като преподавател, треньор. И състезател. Да. И всичко. Така, че може и така да се каже. Продължавате. Добре, успех желая на вас лично, на семейството ви, на клуба и заобщо всички, които могат да ви помогнат. Работещи деца, усмихнати, тръгващи се от залата, както се здрави. Казва, здрави и с много-много постижения през следващата година. Благодаря ви за този разговор. Уважаеми зрители, ще продължим след една песен.